коледният концерт на математическа гимназия Баба Тонка. Както знаете, тази сграда е построена за доходно здание и днес ние изпълваме със съдържание целта, за която е построена. Ние правим този концерт с благотворителна цел да наберем средства за учителното настоятелство на нашата гимназия. Благодаря на всички, които се отзоваха, помогнаха тази цел. Средствата, които ние събрахме вече, ще бъдат включени в наш един проект, с който кандидатстваме пред Фондация Америка за България за сумата 80 000 лева. Ние искаме на базата на 4-ти кабинет в нашата сграда да създадем един биохимичен център за обучение, който включва модерна класна стая и лаборатория. Ако успеем да спечелим проекта и го реализираме, приблизително до година по това време ще имаме най-модерната лаборатория, която има в българско училище в момента. Да си пожелаем успех в това начинание. Искам да поканя на сцената един наш много специален гост, областният управител на област Русе, господин Стефко Бурджиев. Благодаря ви, че уважихте нашето мероприятие и сте тук тази вечер с нас. Уважаеми господин Кунчев, уважаеми представители на училищното настоятелство, скъпи ученици, уважаеми преподаватели, изключителна чест е за мен да съм сред вас тази вечер. Позволете ми да пожелая успех на вашето начинание и в навечерието на коледните и новогодишните празници. Да пожелая на вас лично, господин Кунчев, на целият екип, с който водите това наистина забележително русенско училище, на всички ученици, на всички, които са свързани с математическата гимназия, весело и щастливо посрещане на рождественските празници, на Нова година и през следващата 2016 година наистина да постигнете забележителните си резултати, в което аз лично нямам никакво съмнение. Бъдете живи и здрави и успех на всички вас. В края на годината ние сме всъщност в първата третина, така че няма как да отчетем някакви резултати за тази учебна година. Въпреки това, смятам, че изпращаме една много достойна година, в която нашите ученици и учители се трудиха изключително успешно. За да наградим по традиция изявени ученици и учители, давам най-напред думата, моля да заповяда госпожа Наталия Кръстева, председател на училищното настоятелство към математическа гимназия. Добър вечер от мен. Уважаеми господин Кунчев, уважаеми преподаватели, скъпи ученици, скъпи родители, за мен също е голяма чест днес да се присъединя към вашия празник. Изпълнявайки своите служебни ангажименти, връчвайки наградата Фонд Математика на бъдещето за 2015 година, както и едногодишната стипендия на фонд Илица Цветинова Русева за 2015-2016 година, искам да споделя пред вас, че ще застъпя неотклонно позицията, че тази награда се присъжда на изключителните постижения на номинираните ученици. Те цяла година са работили неуморно, последователно, така че заслужават, всички заслужават тая награда, но така или иначе трябва да отиде при един. Не омаловажаваме в никакъв случай заслугите на всички други ученици, но така или иначе от грамотите, които ще бъдем връчени, ще видите, че едно от децата за втора година получава тази награда, което е, смятам, чест за нас и за него само успехи, напред, нагоре. Всяка година се по-достойно да представя математическата гимназия. За нещата да постигнат високи резултати в извънкласната работа по математика и информатика се връчва на Петър Евелинов Няголов, ученик от 9 клас.
както и миналата година, той показа една устойчивост и градивност, затова е награден от нас. Грамота за високи постижения в извънкласната дейност по физика и астрономия присъждаме на Димитър Валентинов Томов, ученик от 10 клас. Още веднъж от мен светли празници, бъдете здрави и благословени! Разбира се, за успехите на учениците стоят много дни и нощи упорит труд на техните учители, нашите колеги. Затова веднъж в годината по това време ръководството на гимназията награждава няколко учители с грамота и парична награда за техният принос в развитието на училището, като си имат предвид, разбира се, най-последните резултати. Много трудно се започва нещо от начало, от нулата. Два пъти се случва това нещо в училище през последните 2 години. Най-напред ние решихме, обърнахме внимание на една от ключовите компетентности, посочени в Европейската рамка за развитие. Това е инициативност и предприемачество. И благодарение на предприемачеството на Нели Тихомирова в училище възникна цяло направление и редица успехи, които са свързани с тази дейност. Без това да бъде включено в задължителната програма на нашето обучение. Всъщност, редица дейности, които бяха организирани изцяло като извънкласни дейности, дадоха възможност на много ученици да намерят изява в нещо, което до сега ние не сме правили в училище. Затова награждавам Нели Тихомирова. Така и докато приближава колежката, искам да я помоля да каже няколко думи. Какво правят едни ученици в сградата, докато мене няма, продават някакви сладки, събират пари, нямат касов апарат. Добре, честито Тихомирова. Да имаш опит в организирането и провеждането на благотворителна дейност, който може да носи полза, бих нарекла не само правилна постъпка, а може би и задължение. В края на ноември споделих с ученици своята идея за организиране на благотворителна кампания с цел подмяна на столчетата в компютърен кабинет 22. Радвам се, че те харесаха тази идея и я превърнаха в своя кауза. И мога да кажа, че тяхната мисия завърши успешно, защото столчетата са поръчани и още в първия учебен ден те ще седнат на своите нови столчета. Благодаря. Благодаря и на всички колеги, на всички ученици, които купуваха от лакомствата, приготвени от учениците. Благодаря и на вас, господин Кунчев, на цялото ръководство, че позволиха това да се случи. И децата повярваха, че те могат да вземат нещата в свои ръце и да имат успешен край. Ще завърша само с нещо, което няма да се уморя да повтарям, че за да повярвате в доброто, трябва наистина да започнеш да го правиш. Весела Коледа на всички и успешна нова година! За нашето разбиране, че пари има достатъчно, пари има много, стига човек да знае как да ги поиска и да ги получи. Ние никога не сме казвали няма пари или нещо някакви такива проблеми. Пари има много. Само човек трябва да ги поиска и да ги намери и да ги осигури. Затова сме кандидатствали в много проекти. Един от проектите, ако го спечелим до година, е свързан с трансграничното сътрудничество България и Румъния
и ако го спечелим, в училище ще бъдат инвестирани точно 600 хиляди лева за 2 години. Разбира се, това предстои. Другото, което започна точно преди една година долу-горе, с помощта на настоятелството и Фондация Русе град на свободния дух, беше създаването на клуба по роботика в нашето училище. Това е една дейност, която е съвършено нова. До сега се смяташе, че това е дейност по-скоро в професионални гимназии, може би в електротехникум и други такива. Но Донка Симеонова показа, че роботиката може да има почва и в едно училище като Матюрска гимназия Баба Тонка и да направи така, че повече от 30 ученици да ги гоним вечер, за да затваряме училището, или пък юли месец да са в училище, въобще в безкрайно неподходящо време, само и само да се занимават с Лего или Ардуино роботи и да се реализират по този начин. Мисля, че това е един прекрасен пример, също нещо, което сме направили изцяло ново, което до сега не го имало в училище. Мащабът е такъв, че смело мога да кажа, че практически в България няма друго училище с подобен клуб, с подобна материална база и с подобни успехи. За съжаление, нашите ученици са принудени да ходят на студентски състезания, тъй като няма учителски такива, в това число и в Букурещ. Така че за приноса в развитието на роботиката в училище награждавам Донка Великова Симеонова. Може да се сетите, че нищо не виждам, преди на среща е тъмно, не ми свети в очите. Госпожо Симеонова, честито. Искам да благодаря първо на учениците, с които създадохме клуб роботика и благодарение на които всъщност имаме тези много награди. Искам да благодаря за безценната подкрепа на училището настоятелство, на ръководството на училището и на фонд математика в бъдещето. И не на последно място да благодаря на колегите от Русенския университет за също така неоценимата помощ, която ни оказват в разработването на роботите. Надяваме се новата година да бъде още по-успешна и интересна за нас. Имаме много нови проекти, които в момента реализираме, така че постоянно ще ви радваме с нови приятни неща. На всички благодаря и на всички пожелавам весели коледни празници. Пожелавам успех на нашите ученици, които през месец април ще участват в шампионата на Австрия по роботика. Той е открит за ученици, тъй като казах, че в България няма как да се състезаваме, затова се принудихме да участваме, да направим резервация за състезанието, което е в Австрия, в град Изборг от 2 до 4 април. Успех на учениците, които ще участват. Ние сме на Матюрска гимназия. Въпреки това, изучаването на английски език е неотменна част от нашето битие. Много ученици доста сериозно даже усвояват този език. Тази учебна година, която завърши, имахме изключителен успех. Наши ученици участваха на национална олимпиада по английски език с ясното съзнание, че се състезаваме с първа английска в София и други гимназии в цялата страна, които са изключително ориентирани само към овладяването на този език. Въпреки това, наши ученици се представиха изключително добре, печеляйки повече от 90 точки, което е изключителен успех. Техният учител е господин Калуян Начев. Доколко и факта, че ние бяхме домакини град Русе на Балканята по информатика, която се проведе в първите няколко дни на месец юли. Нашите ученици, 36 на брой, участваха като доброволци и бяха гидове за отборите, придружаваха ги и трябваше да общуват с тях на английски език. Господин Начев трябваше да превежда по време на Олимпиадата. И всъщност това, което видях, как нашите ученици общуват на английски с гостите от Румъния, Турция, Гърция, всички балкански държави бяха, показва, че те всъщност свободно владеят английски език. За този принос на господин Начев го награждавам Калуян Начев за високи резултати на Националната олимпиада по английски език и приноса за организирането на Балканята по информатика в Русе. Искам да благодаря на всички тези ученици, които помогнаха за
случайно тази награда. Благодаря ви. Весели празници. Забравих си отчетния доклад, иначе щяхте да слушате поне 30-40 минути, първо, второ място и така нататък. Забравих го. Имате голям късмет, за да може да се наследим всички заедно на прекрасните изпълнения на нашите ученици. Весела Коледа, щастлива нова година на всички пожелавам. До нови срещи! Проверете скритите камери. Първа камера работи. Втора камера работи. Трета камера ще работи. Сега или веднага? Много си взискателна, Гранд Макрокадайл. Дядо е по-разбран. Дядо ти е в Англия се прави на Евроколеда. Действай или крокодила ще те изпрати във фермата 2. Дай му контрол. Млад, всички ще ви изпитам за двойки. Трета камера работи. Ние сме папараците на баба Коледа. Намираме се в едно малко село, няма го на картата, но го наричат Мегиево, защото няколкото внуци, които се връщат тук през ваканцията, са от математическата гимназия в Русе. Тук живеят няколко баби и дядовци. Къщите са хубави, но читалището е затворено. Видяхме кокошки, петли. Има един кравешки бик, който ме подгони заради червената шапка. Ние сме при къщата на баба Злата. Тя има 3 внуци, все мегейци, които сега са и дошли на гости за Коледа. Надничаме през прозореца. Самата Мирова скръб си. Слушай, ще ти прочита нещо смешно. Остави ме на мира. Ах, Преслава! О, скъпа! Лице се зриме. Обичаме, не ме обича. Айде се малко като мъж. Като тишим на един. Колко си ми го знак? Събери се на акъл и измисли план как да я покориш. Стига си и писал съобщение. Тя сигурно дори не ги чете. Вие пак ли се карате? Ще ви обаря на баба. Само писни. Ти големия Бойчо познаваш ли? Батре, аз стига с тия съобщения. Бъди по-романтичен. Плати и подарък. Чета сега един разказ. Влюбеният всеки ден изпраща цветя на любимата си по специален човек. Какъв подарък, бе? Тя не иска да ме види. Откъде да търся? Пратеник? Аз за какво съм, бате? Кака Преслава ме обича. Днес пак ми почерпи със сладки. Защо пак ли? Ти не ги разбираш тия работи. Предлагаш да ми помогнеш ти, безвъзмездно. Не съм чак толкова алпинист. Авторист, тъпче. Ама ти не ги разбираш тия работи. Кажи се, Симеоне, колко ще искаш? Джобните ми не са безотчетни, но... Аз пали неща. Неща не идва. А какво ще те? Аз си имам приказката с него. Бате, нали ще ме направиш коледар? И дума да не става. Коледарите са молци, а не... Ти не се бъркай. Отиваш ли Преслава? Хайде да е много си турка. Давай подаръка. Какво да я подаря? Хризантемите прецъфтяха. Сладките на баба ги изядохте. Загубен съм. Ти го казвам. Ако беше прочел някоя друга книга, изпрати ябълка. Изкушение прием, познание. Ябълка, значи. Като се замисля, имаше някаква ябълка на раздора. Ще се мутаеш ли още? Добре, ябълка да бъде. Хайде, изчезвай. А вълшебната думичка? Моля те, братче, тръгвай. Любов, магическа реалност, неоскърбени светове, които жато и нормално, сърцето чудо ни зове. Стават ли чудеса преди Коледа?
Видя ли, Дани? Кого? Преслава ли? Не, феята. Единият полудя сега, а другият си е такъв по рождение. Ей, върнах се! И какво стана? Кака Преслава взе ябълката и я изяде, цялата. Лъжици. Тя се появи като видение и изчезна като блян, като сън. Какво ще правя сега? Бате, ще ме направиш ли Коледар? Що не ми се махнеш от главата? Защото имам идея. Нали за Коледа стават чудеса? Каква идея, бе? Страшен си време. Нали ще ми направите Коледар? Ще видим. Все е нещо. Хайде, действайте. Да видя какво прави моята любима госпожа Пенчева. Здравейте, госпожо Пенчева. Даня се обажда. Удобно ли? Не, нищо не е станало. За бабите от нашето село чувстват се самотни. Държете, че побръсни ръждомичките. Госпожо Пенчева, добър ден. Имаме идея с участниците да дойдете тук в читалището. Бабите ще я посрещнат като скъпи гости. Пък и ще е нещо като генерална репетиция за големия концерт на гимназията. Много ви благодаря, ще чакаме. И аз благодаря, господа. Много сте пекана. Супер, стана. Май става скучно. Да направим купона. обичам зимата. Пада сняг, влюбените се прегръщат и ти става топло на душата. Пилха на баница и на прясна питка. И на обич. Hey,
гаснат сърцето си. Кич! Да споделим ябълката. Хапка геврече. На диета съм. Глътка мляко. Ябълката все пак. Ти, що се правиш на червената щапчица? Аз да не съм баба ти. Ама... Ти си или терат, нещастен прагматик такъв. Да си вървиш по пътя, да не ми висиш край стобора. Не искам да те виждам. Край! Край ли? Загубен съм. Какво ще правя без нея? Как се радвах, че се будя.
ти нали искаш да бъдеш Коледар? Ама бака Благо... Искаш или не искаш? Какво да направя? Вземи си приятелите. Не знам какво ще правите, но Преслава трябва да излезе на портата. Ясно. Како Преславо, дошли сме ти, драги гости. Излез от къщи, посрещни ни, на гостини. Симеоне, аз какво ти казах? Върви си по пътя, бясна съм. Не си, просто се свидят сладките. Ще ни спеем за берекет. Цаца, дваца, коларе, цаца, дваца, коларе, да се роди, там където е свято и не свято. Други пък за любов ще ти попеят. Отворете си сърцата.
празнично се пременили, като божур се зачервили, с препасани турбички, гласовити като птички. Запели сме в полето, да се чуе до небето, до овчари и овчарки, до стопани и стопанки. С суфрите наредени, с даровете притъкмени, да даруват драги гости и коледари. Бий камбана без умора, Коледа е вечна двора. Мили хора, я станете, тежки порти отворете, коледари посрещнете. Ние ви носим благи вести. С нощи вечер по вечеря роди ми се Боже чедо. От Бога ви много здраве, а от нази веселбица. Колко листите по гората, толкова здраве на тази къща. Колко трева по полето, толкова с радост ние ви носим. Речете, дружино, амин! Амин! Ой, ви, момци коледарци, къде пътя пътувахте, къде богобогувахте. Кални други претъпкахме. Не, ти масо прибъркахме. Смилники ти изкривихме. Трян криваци поломихме. Да дойдохме среди нощи полунощи и се спряхме в равни двори на математическата гимназия. Тука най-си подобава с песни да се слави слава. Речете, дружино, амин! Амин! Израсло ми тънко дърво сред школските равни двори. Под дървото злачна трева, ботаническа, сред тревата син басейн, до басейна тенис корт. Във водата по тревата шетом шетат млади хора, песен пеят, веселят се, песен пеят, кмета славят. Жив да си, здрав бъди, да ни дадеш благослов с много пари. Двор и градина да станат, школски мечти да се сбъднат. Речете, дружино, амин! Амин! Да препеем за учителите, за моралните крепители, за духовните сиятели, на душите ни воятели. Изтеко ме и тънко дърво да финово. Край дървото Божа трапеза, край трапеза свети хора. Въздух гълтат, слово редят. Дай ни Боже щедър бюджет, да си вземем бяло жито, да го сеем в черна угър. Как го сеем, тъй да никне, тъй да расте, тъй да зрее. Да дружат млади моми, да го вържат млади момци. Речете, дружино, амин! Амин! Стана ми едно леко, въздушно. Искам да прегърна сон всички момичета. По-добре да им препеем. Развила се млада върба, Коледа. Не ми било млада върба, най-ми било малка мома, мераклийка. Ръце разперва, гости посреща, ръка ви вдига, двори помита, столи нарежда, вино налива, кравай слага, гости чака, коледари. Излязла е малка мома, помня ли малка, Коледоле, че припица за студена, че припадна тъмна мъгла, сбърка ума пътечките, уличките, че излезе сред гората Русенлива, връшанлива. Загледа я млад овчарин, съгледа я. Ойте тебе, малка моме, що щеш моме из таз гора? Моля му се, малка мома, бре овчарко, прав да ви си, изиди ме от тази гора, заведи ме до селото, до нашата къща. Изведе я млад овчарин, заведе я до селото, до къщата. Присмя му се, малка мома, бре овчарко Джамио, тъй ли любиш малки моми? Море сакси мила мамо, едно мало и моме, морето го вика мила мамо, главата ме боли. На главило, на челото си дей отгоре перуй, и кой какая не сине, велким да и мине, и кой какая не сине, велким да и мине. Морето го вика мила мамо, очите ми болят, морето го вика мила мамо, веждите ми болят. На очи луна, вежди луна, глава луна, чело разсине, отгоре перуй, и кой какая не сине, велким да и мине, и кой какая не сине,
тук вика мила мамо, ръцете ми болят. На очи луна, вещи луна, глава глави луна, снака бело луна, ръце златен пръстен начала, на челата си не отгоре перуй, и кой какариха леле сине, белким да и мине, и кой какариха леле сине, белким да и мине. Месечинка рок подава, кобиличка явор станала. Явор станала, лист си пуснала. А двама млади още стоят. Роса да роси, роса да роси, трева да никне, чи рай, момеле, руса ти коса. Трева да никне, паун да пасе, пера да рони, моми да свират, момци да кичат. Речете, дружино, амин! Амин! Тос кравай, вид превид, сяд пресяд, пред Бога печен, на нас наречен. Колкото са зранца у него, вети и превети, сети и пресети, толкова смири сговор на таз къща. Речете, дружино, амин! Амин!
ясна. Да обичам, да ме обичат. И стават чудеса, избърват се мечти. Славейте, мили хора, срещнахте ни като брат брата и ни дарихте добра дара. Добра дарба, Щедрович. Колко звезди по небето, толкова здраве на тази къща! Речете, дружино! Амин! Амин! Ей, така ми се разигра сърцето. Рипа, рипа, ще литне към порото на Мегдана, да си мамя малки моми. И да правим чудеса. Oh
крокодилите. В навечерието на бъдни вечери Коледа искам да пожелая на всички здраве и душевен берекет, щедро замесен и поръсен с много обич. Благодаря ви за съпричастието, за съучастието в концерта. Огромна е моята признателност към учениците и колегите, които не пестяха време и сили за репетициите, а сега се раздадоха на сцената, за да се творят този празник. Затова нека с аплодисменти да посрещнем нашите красавици от танцово студио Импулс към Младежки дом Русе, художествена ръководителка и художника Изабелка Миланова. Вдъхновените момичета и момчета с духовен наставник Стане Пенчера. Стане Пенчера и танцовките. Василева Василева. Василева Василева. Славите на Албена Добрева. И музикалните чудотворци Симона Малчева, Диан, Волена, Веси, Алекс. Славните коледари, които оцеляха въпреки стаменицата Моя Нюс. Моите помощници и пълномощници, малките коледари и чучетата, променени по чудо от обгрижващите ги Алекс и Веско. И Симеон, който ще стане коледа. Давам чест на бабина и крокодилска дума. Калуян и Здравко, които изработиха на мултимедията. Всички озвучители, влюбените души, без които света не би съществувал. Румина Ивайло. Дани и Преслава. На нашия майстор, който много ни помогна,
Искрено благодаря на Доротея Александрова, моята дясна ръка и опора. Признателна съм и на всички, които ми съчувстваха и ми предлагаха помощта си. Повярвайте ми, наистина е прекрасно да работиш там, където хората се разбират и са причастни към труда на всеки. Ако в машината са останали, останали са. Нека да уловим сега по-детски снежинките, суста, иначе ще се дираме, защото чудесата на Коледа вярваме всички. Да отворим душите си, да помещаем честити празници. До следващия Коледа и Браво!